И здравейте, хора! Днес ще играем Brawl Stars, само че не фалшивата ми, истинската. Ще покажа колко купи съм и колко играча имам. И да, това. Аз съм толкова купи. Имам 58 играча, сега ще ви покажа кои са. Шели, Нита, Кол, Бул, Брок, Ел Примо, Барли, Поко, Роса, Джеси, Дана, Майк, Тик, Хосенбит, Рико, Дарио, Пени, Карл, Джаки, Гъс, Бул, Емсту, Пайпър, Пам, Франк, Би, Нани, Едгар, Гриф, Гроу, Гале, Колет, Вал, не знам как се произнася, Аш, Сам, Лари и Ланри, Морти, Стара, Джин, Макс, Мистер Пи, Спраут, Байрон, Сквик, там, кучето, не му знам името, Бъс, Фанк, Джанет, Отис, Грей, Крило, не знам дали така се произнася, Дък, Чък и Мико. И почваме легендарите. Кроу, Санди, Сърч и Честър. Нека играем. И да. Ще играем на Мегапига. И да, започваме. Ако се чуете гласа ми, ще е така, просто ям дъвка. Ще играем на Бал. Искам да играя с Сту. И да, наша избра Дана Майк, другия, доколкото видях май, Биби. Да. Те имат почти същите играчи. Биби и Биби, Поко и да. Не съм много добър, знам. Слаб съм. Уби ме. Так, беше Роса. От къса ми не съм най-добре. И почти да вкарам гол. Бихме. Наша сега май ще вкара. Да видим. И да, нещо така. Да, не майки. Отварям го бавно и да. Между другото имам един от най-редките лута, едното. Кръчил съм се Дани Фронви, но по принцип аз съм си Тео. Френдовете са ми много добре, както тогава Валентино се играеше, ето колко пие. Бях 77, така се казва в Fortnite. Колко пие. Братовчет ми, който по принцип прави видеа в YouTube. Ето колко пие. Има и спрай. Толкова не е една. Има и 58
Да. Ярослав играе. Къде го спектейтваме? Не, всъщност дай да играе. Да, ето, пак мега пига. Една беше този. Тук ще игра с стъпици. Между другото, не знам дали легендар е зла. Аз играя с тях, защото не много играя с тях, но... Да. И така, да почвам. То Галя веднага скочи към нас. А това там не може. Макар ли беше реал. Не убиха ме. Но сега имам супер. Топкал палец за евент. Убиха ме пак. Това път първо. Убийте го, моля ви се. Ужас. Тук много бързо не бих. И те още бяха много слаби. И аз съм слаби. Так. Смятам да поиграем на Hot Zone. С някой друг играч. Едва е. Не. Искате да нахилите. Да видим някой човек мапа. И сега ползвам да влезам. Много хаща. Мара бе, брат, нашата ни помага да година и се спиша. Сигурно отстрапавам изпълнител. Майка ми се... Това малко може да ми хареса. Тя ми влязнаха двама. Това няма значение. Стига бе. Човека материал ще не помагат. Айде пък имам супер. Ето. Нека го променим за които те на 6. Не дам на 100 няма хилда. Не ги бухме. И да. И смятам това да е за днес. И айде, чао!